Отново в залата след един изключително успешен сезон миналата година, какво усещаме тогава, се чувстваш? Всеки един от нас в отбора беше с нетърпение, очакваше този момент, защото имахме нужда отново да се съберем и смятам, че за момента вървим в правилната посока. Също така е невероятно отново да сме заедно. Ти си един от основните мотиватори на отбора. Миналата година те видяхме, изигра голяма роля в обрата, така да кажем, на представянето на Локомотив през втория полусезон. Ще продължиш ли със същия хъс и амбиция така да сплотяваш своите съотборници? Не дойде от мен. Това беше изцяло заслуга на отбора, защото момчетата първо ме приеха изключително позитивно и отворено и всеки един от тях допринесе за постиженията. Смятам, че запазихме гръбнака тази година и съответно резултатите отново ще дойдат на лице. Каква би била в този ред на мисли формулата към успеха за Локомотив? Сплав от млади и много опитни играчи. Знаем, че имат и едно звездно попълнение. Мога да го обща с една дума, винаги е било колектив. Ние побеждавахме миналата година с колектив. Тази година ще продължим по същия начин, защото и към треньорски щаб, и състезатели буквално дишахме едновременно на игрището извън него, така че това е разковничето. Първото препятствие, може би да го наречем, ще бъде Суперкупата. Кога започна подготовката на отбора? Как вървят нещата? Ние започнахме може би с отбора на Нефтохимик най-късно от абсолютно всички предсезонната подготовка. Протича нормално. Хубавото е, че абсолютно всички дойдоха в форма, бяха поддържали през лятото, така че не ни трябваше много време, за да може да работим. И в момента работим на пълен капацитет, както се казва. Сега идва един доста интересен турнир. Това е Суперкупата на България. Четирите най-добри отбора от миналата година. Смятам, че ще се получи един празничен уикенд в София, в залата на Левски, относно волейболните фенове, така че си заслужава да се гледа. Какво очакваш от полуфиналите? Въпреки че в началото и отборите със сигурност няма да са в кондиция и да са сработили на максимални обороти, силно се надявам да покажем едно израстване и всяка година става един празник, буквално в този уикенд за Суперкупата, така че силно се надявам да се напълни и залата и да предоставим един доста хубав за гледане волейбол. Целта пред Локомотив ще е да вдигнете трофея, предполагам. Целта пред Локомотив за тази година ще е преследване на всички финали, които има възможност, защото миналата година подхранихме глада на публиката в Пловдив за финали и за резултати и победи. Нямаме никакво право да разочароваме локомотивските фенове. Ще играете и в европейските клубни турнири. Там как е настроението? Готови ли сте за международната сцена? На мен ми е тръпка, защото никога не съм играл в полудрума. Точно когато националите и бях в националния отбор играха, не бях взет на турнира, който се провеждаше в полудрума. Чакам с нетърпение този момент, особено предвид това, че след толкова много години Пловдив ще има възможност да се изправи в европейските турнири. Смятам, че мъжките, защото отбелязвам Марица, са тенденциозно там. Смятам, че ще се напълни залата и чувството ще е невероятно. Едно послание към феновете на българския клубен волейбол. Защо трябва да идват в залите през целия сезон и да се наслаждават на играта? Те не трябва да идват. Те с наблюдаването на националния отбор това лято, за което поздравявам момчетата, защото постигнаха наистина грандиозен успех. Смятам, че виждат, че волейбола е единствения колективен спорт, който обединява нацията, така както едно време го е правил футбола. И неведнъж съм казвал, че България има нужда от позитивни герои, а в лицето на волейбола може да се намерят много такива.
българския фен може да подкрепи дори и младите състезатели, защото идва нова генерация, която са изключително трудолюбиви, възпитани момчета, които имат нужда просто някой да им се наслаждава на труда, който влагат в това, което правят. Благодарим ти и успешен сезон пожелавам. Благодаря.